Здравейте хора! Днескашното видео ще бъде на тема малко по-различна от останалите две видеа, но въпреки всичко реших да го споделя с вас. Днес дойде деня, в който трябва да се разделя с първата си кола тук в Америка, в случая да я занеса на вторични суровини. Не защото много го искам или вече не се движи, просто защото нямам възможност да се грижа и за нея. Последните няколко 2-3 месеца там, да ги кажем, беше взела да се чупи повече и затова решихме и отидох и си взех друга кола. И тая просто няма смисъл да я държа повече. И днес е деня, в който ще трябва да я занеса на вторични суровини. В началото на 2014 година, когато дойдох тук, си намерих работа като разносвач на пици, която и все още работя в случая. И майка ми беше дала тая кола, в смисъл да мога да си върша работата с нея, понеже тя си купи и друга. И за около 2 години и половина съм ми навъртял повече от 60 000 мили. И почти не съм правил никакви ремонти по нея. И за жалост днес е деня, в който трябва да се разделим с тази кола. Винаги съм се опитвал да не бъда материалист, да се интересувам от такива бокуци. Обаче по някой път не аз, както и всеки друг, има в живота си някакви неща, които му носят сентиментална стойност или които му навяват хубави спомени. Тая кола зад мен е едно от тия неща. И за жалост инвестирах и доста в нея преди да се наложи да я занеса на вторични, понеже нямах такава нагласа. Но животът продължава, каквото е такова. Ще ви покажа набързо колата как изглежда. Ще я вземе за едно бързо кръгче и последно. И след това заминаваме на вторични. Както споменах и преди малко, ще ви покажа част от колата. Като става въпрос за инвестиция, купих и чисто нови гуми. И с тях ще се отиде. Ако имаше на кого да ги подаря, би го направил с удоволствие. Искам да ви покажа тук какъв вентилационен отвор имам за охлаждане на гумите съответно в лятно време. Много е добър. Забелязвате, тук по боята имам и ефект наречен изпичане в слънцето, който продължава и по задната част на колата. А тук отстрани да ви покажа, имаме ефект, който се нарича насиране от гарга, сврака и там каквото е. Колко агресивно изглежда отпред, само да ви покажа. Как да се разделя с тази кола? Антената е една от най-важната част в колата. Как изглежда отпред? Взех си хубаво CD плеерче. Ако някой на територията тук на САЩ има желание да му го подаря, с голямо удоволствие. Както казах и преди малко, готови сме да направим едно последно кръгче, което нека да започне сега.
Гледай какво става, дори и климатика и си работи. Пропуснах да ви кажа, ускорението от 0 до 100 е за около 3 минути и половина. По някой път се справи по-бързо, особено ако е по надолнище. Но това са излишни коментари, разбира се. Разхода на гориво вече е около 20 на 100 в града, ако говорим за литри. На бензин, разбира се. Тук все още дизел не съм карал. Аре бе, бичове! Аре бе, бичове! Пропуснах също да отбележа, че ABS-а ми не работи и когато става въпрос за спирачки, само предните две колела на спирачките работят. Важното да има фън. Това беше история, която се случи преди доста време, но няма значение. Важното е сме живи и здрави. Случват се и такива неща. Shit happens, man! Хора, караме на път към автоморгата. Почти сме там. Карам и плача. Плача. Сумата, която ще ни дадат за тази кола, когато я оставим на вторични, ще бъде около $150 за кола в движение. Може да си представите за какво безобразие става въпрос. Ние ми искаме парите. Въобще. Продължавам да карам и плача. Има, моля. Плача. Хора, тук що се прибираме от автоморгата, оставихме колата, само това ме остана от нея, може да видите за какво става въпрос. Мъка, плача, не съм спирал да плача, тази вечер мисля да се напия и по този повод ще налеем ракията. Налей си я сам. Чината и тя страда, какво ви кажа, мъка.